Здравейте от другото ни студио. Активност в редиците на ДПС. Партията вече иска оставка на депутат от ГЕРБ. Председателя на комисията по вероизповеданията и правата на човека Красимир Велчев успял да обиди симпатизантите на ДПС. С какво точно ще ни каже депутатът Нер Али? Добре дошли, господин Али, при нас. Добре заварили, благодаря ви. Кажете ни какво точно се случи днес, защото успяхте така да изненадате всички. За първи път скачате на ГЕРБ толкова остро и видимо. Да, ако сте забелязали, когато поискахме изменения в закона за политическата и гражданската реабилитация на репресираните, още този закон през 1991 година е приет, искахме изменение в този закон относно репресираните по време на тоталитарния режим. Тогава имаше лека активност от страна на нашите народни представители, т.е. опитахме се да успокоиме тона на разговор в най-висшият орган, това е българският парламент, а не да изпадаме и да сме на едно ниво с тези, които провокираха чиста омраза и ксенофобия от точно тази трибуна, която не биваше да го правят. За пореден път, истината е, че ви за пореден път искате някакви обезщетения за тези хора, пострадали по време на възродителния процес. За пореден път обаче ви беше отказано. Какво точно този път ви обиди, че да искате оставката на Красимир Велчев? Какво направи той? Защото не прилича на председател на комисия по вероизповедание и правата на човека да говори по този начин и да говори с омраза и ксенофобия пред българския парламент. Какво каза, с което ви обиди? Еми, той не каза малко думи. Той провокира през цялото време от неговото изказване. Аз не искам да цитирам точно неговите думи, но да се говори от типа на шепа хора. От типа на те са протестирали не против режима, а са протестирали заради практиките в тоталитарния режим. Това нас не обижда, защото тези хора, когато са протестирали в името на правата, на своите си права, на правата на децата си, на майките си, на дедите си, те са устоявали именно правата си против този режим, т.е. режима тоталитарния, който е насаждал именно такива практики, така наречени от господин Велчев. Не може в европейска България, първо да говорим по този начин, второ, знаете, че имаме жертви в тези години и тези хора поддават началото на тези големите протести през 89-та и 90-та година, за да дойде демокрацията в България. Защо обаче не искате пряко оставката? Хем стигате до някъде, хем се дърпате. Това прави впечатление. Не искате директно оставката на Красимир Велчев, казвате ГЕРБ сами да си я искат. Да видим те какво ще направят. Разбира се, ние искаме да видим истинското лице на ГЕРБ, за да свалиме маските от ГЕРБ. Защото, ако сте забелязали, още от началото на парламентарната сесия, почти на всяко едно заседание се набляга и се сява омраза, дали чрез Обединените патриоти, дали чрез народните представители на ГЕРБ, винаги се засяга някаква тема, която да омаловажава участието на Движението за права и свободи в самия парламент. И това ние затова искахме днес да направим с това си изявление, чрез председателя на Движението за права и свободи и чрез ръководството на партията, ГЕРБ да поемат този ангажимент. ГЕРБ да докажат, че са европейска партия, ГЕРБ да докажат, че са партия, която наистина е с европейски норми на поведение. Така е, голяма пресконференция даде днес Мустафа Карадайъ, лидера на ДПС. Не стигнахте само до там. Всъщност, оставката, която искате ГЕРБ сами да си поискат на председателя на комисията по вероизповеданията, не е единствената. Вие сякаш заплашвате партия ГЕРБ, че може да не изкара третия си мандат до край, поне премиерът Борисов. Почвате да ставате много настъпателни. Обидата ли е в основата на това или? Не само обида, разбира се. В момента България е буксува на едно място. Има много малко предложени законопроекти. Парламента почти не работи от самото начало.
както минаха на 26 март 2017 година изборите, това, което очаквахме, не се случи. Ние като парламентарна група, още в самото начало и като Централно оперативно бюро на Движение за права и свободи, заявихме, че ще бъдем опозиция, но ще бъдем една добра и опозиция, която, когато има законопроекти, които са във връзка с и европейското ни председателство, и с законови нормативи, които касаят бъдещето на страната, финансите на страната, икономическата криза, ще подкрепиме тези законопроекти, но уви, ние го правиме и сме го правили досега, но явно нещата не се получават така, както ги искаме всички ние като парламентаристи. Вие обаче често пъти, когато подкрепяте ГЕРБ, след това Борисов се налага да обясня, че не е търсил вашата подкрепа. Да, вижте... Не ви е карал всъщност да го подкрепите и да гласувате за него, той си има мнозинство. Вижте, Движението за права и свободи е партия, която винаги е била разумна в своите си действия. Тя винаги е устоявала ценностите в България. Никога не е допускала да се прави чист популизъм, както го правят почти всички други парламентарни групи в момента в българския парламент. Именно в тази връзка ние се опитваме да бъдем истинските стожери на българската демокрация в България. И мога да твърдя, че сме много повече патриоти от всички други партии в българския парламент. Милейки, разбира се, за бъдещето на нашата страна. Като казвате, че не искате да бъдете популисти, може би голяма част от зрителите се сещат за изказването на почетния председател на ДПС Ахмед Доган, който преди години стана популярен с обръчите от фирми. Всъщност едно подобно признание трябва да е тълкование за това, че вие сте откровени, за това, че не искате популизъм, или? Да, ние винаги сме били откровени, сме били чисти през съвестта си. Никога не сме предавали най-важното нашият избирател. Тоест, ние сме едни посланници на това, което иска нашият избирател, а не просто да говориме и да не минава времето в парламента в празни приказки. Ние искаме законопроекти, искаме развитие на страната, искаме нашите деца, разбира се, да живеят в един нормален свят и европейски свят. По какъв начин избирателите на ДПС в момента се чувстват? Вие си ходите често, доколкото знам, по избирателните райони, голяма част от вас. Всъщност, има ли нещо, с което не се чувстват комфортно, по някакъв начин ощетени ли са от управляващата коалиция, да речем, в момента, тъй като ДПС не е във властта? Предполагам, да. Всяка една политическа сила в нормалния свят се бори за власт. Нормално е и ние да сме се борили за власт, затова се правят избори, затова е и демокрацията, идвайки в власт или определяйки каноните на страната, да помагаме на нашия избирател. Всяка една партия се стреми именно в тази насока. Така че нашият български избирател, разбира се, да се чувства ощетен. Но въпреки всичко, той не трябва да бъде омерзаван и не трябва да му се връщат такива спомени, които чрез омраза да налагат омраза. Ние избягваме това. Винаги сме били толерантни и сме избягвали точно такъв популизъм. Опитвали сме се по всички наши и събирания, и мероприятия на Движение за права и свободи, да налагаме мнението на обич, на толерантност и разбирателство между хората. Затова ставате толкова остри в момента по отношение на ГЕРБ. Това боли. Това боли, защото не може по този начин, и то, забележете, може би, ако някой от Патриотичния фронт беше казал тези думи, нямаше да направи впечатление, но това е председател на Комисия по вероисповедание и права на човека. Не може по този начин да се говори от най-голямата трибуна на българския парламент. Представете ли си какво ще стане? Ако сега ГЕРБ му поиска оставката, знаеш, кажат ми, ето ДПС определя какво ще се случва с властта. Те определят какво да направи ГЕРБ. Ние не определяме. Ние искаме да разбереме истинското лице на ГЕРБ. Нашата... Ако не се случи, ако не поискат оставката на Велчев, какво ще направи? Какво да направим ли? Ние ще продължаваме да работим за българския избирател.
Независимо от всичко, ние ще устояваме европейските ценности в нашата страна. Това е много общо казано. Вот на недоверие. Ще предприемете ли някакви други стъпки? Вижте, в момента не говоря популистки. Говоря това, което мисля и това, което мисля нашият избирател. Ние ще предприеме необходимите мерки, просто ще изчакаме поведението на ГЕРБ, какво решение ще вземе и след това ще прецениме по-нататък. Разбира се, имаме си ръководен орган, Централно оперативно бюро, парламентарна група. От тук нататък какви действия ще предприеме, това ще го реши ръководството. Как се измъкнахте от отговор? Добре, бягате от вота на недоверие, да, или поне бягате в момента? И това време може да дойде. Но не сега. Не знам. Каквото реши ръководството. Мустафа Карадайъ днес, между другото, спомена Германия след изборите, ситуацията такава каквато е там, и подчерта, че крайните националистически партии няма да управляват вероятно с госпожа Меркел. Какво очаквате всъщност? Очаквате ли в България да се случи същото? Защото лайт мотива ви от няколко месеца насам е, че националистите трябва да излязат от коалицията, управляващите. Вие сама си отговорихте на въпроса, между другото, понеже... Без да искам. Да, вие сама си отговорихте. Вижте, Германия е един пример. Преди това много се спекулираше с този вод. Дали Меркел ще спечели, но се оказа, че германският избирател наистина е разумен. Наистина е с европейско мислене, наистина е с толерантно мислене. И знаеки какво може да докарат именно тези крайно леви или крайно десни националистически, ксенофобски партии, въпреки че влязоха в германския парламент, тя официално още първата вечер след изборния ден обяви, че няма да направи правителство с крайни леви или десни партии. Тоест очаква се, разбира се, там да се направи една коалиция между зелените и либералите, което е истински пример за демокрация в Европа. Тя по този начин дава пример, имайки в предвид, че Европейската народна партия, към която е член и ГЕРБ като политическа сила в България, и винаги господин премиера твърди, че са много близки с госпожа Меркел, ето, даваме им шанс да се докажат, че е така, че те наистина са Европейска народна партия. Какво искате, и да вземат пример точно от този начин на мислене в България. Объркахте сега хората. Какво искате? Искате ДПС да управлява заедно с ГЕРБ или искате просто националистите, така наречени у нас, Обединените патриоти, да не са в управлението? Ние не сме се натискали в момента да бъдем в властта. Ние сме споделяли, че разумните законопроекти и решения ще ги подкрепяме, което е в смисъл на европейското бъдеще на България, и единствено, което сме искали, да не правят ксенофобско управление заедно с патриотични партии да управляват страната, защото това не е демократично, не е нормално в съвременна Европа. Добре, как го виждате при тази конфигурация в парламента, ако вие не искате изобщо да участвате във властта, както казахте, сам не се натискате, да речем, че няма да участвате. БСП също не иска да управлява с ГЕРБ. Какво ГЕРБ да направи правителство на малцинството? Естествено, хипотетично говоря. Ние много ясно, преди да се състави правителство, бяхме заявили, че може да има правителство на малцинството с подкрепата на Движението за права и свободи. Имайки в предвид, че Движението за права и свободи винаги е била много сериозна, единна и позитивна политическа сила в тази насока, всеки от гражданите и от зрителите знае, че Движението за права и свободи е един добър партньор. Но ГЕРБ не иска. Не, именно. Ние можем да подкрепяме, можехме да подкрепяме именно правителство на малцинството, но без патриотичните фронтове. А като ГЕРБ не искат тази подкрепа и постоянно казват, че не са я търсили? Тогава има други начин. Има демокрация в България, има избори, има вотове. Това е. Добре, разбрах ви. Днес обаче пак ги подкрепихте, и то точно за това да остане комисията по досиетата, да остане действаща, не да се превърне в институт за национална памет, както предлагат от БСП. Какви са мотивите ви да искате да продължава да действа комисията по досиетата? И не смятате ли, че тя наистина разделя обществото по много грозен начин или пи етикети абсолютно безсмислени на
хора, които отдавна вече не участват във властта. Да, БСП наистина имат предложение тази комисия да се превърне в национален архив. Да, институт за национална институт памет, но мисля, че... памет, така нататък, и всеки гражданин да има право да отиде, да си види досието или пък да види някой досие, което... Нали, да. Но нали знаете, че някои документи в този архив са секретни, строго секретни и не всеки един гражданин на Република България има достъп до секретна информация. За да имате достъп до секретна информация или полусекретна информация, вие трябва да минете 6 месеца през проучване. Кой български гражданин ще подаде молба за да има достъп до такава информация? Това го има по администрациите, по висшите ешалони, по местните администрации и примерно в една община има 2-3, които имат достъп до такава информация. Това означава ние тотално да затвориме историята и никой да не може да вникне и да продължи да чете, за да видим каква е крайната истина от тези досиета. Тоест, пред вас комисията трябва да има, за да продължи да се чете и да се изнася информация. Не всичко е прочетено. Това са томове, томове, хиляди томове. Значи, ние сме стигнали до едно място, но трябва да се продължи да се знае истината за всички процеси, които са се случвали през този режим на управление. Кой е подходящ за председател на тази комисия? Само преди 2 дни при нас гостуваше действащия председател, който е Евтим Костадинов. Да. Той все пак 2 мандата поредни е председател на тази комисия. Той наблегна нееднократно на това, че реваншизма никога не е бил част от идеологията и от това, което той е споделял като председател на комисията. Смятате ли, че Антон Тодоров е подходящ за това място, депутата от ГЕРБ, който все пак е известен на всички нас с това, че постоянно вади досиета и казва кой какъв е бил баща му, майка му, дядо му и така нататък? Аз, да се призная, не го познавам толкова добре, освен като колега в българския парламент, така че не мога да твърдя, нали, не го познавам толкова добре, за да кажа някакви или да взема отношение по въпроса. Но, защото има в момента дискусия. Той може ли, трябва ли, редно ли? Да, да. И аз, доколкото разбрах, в момента е единствен кандидат, но знаете ли, може да имаме и ние кандидат за това място. Ние нямаме още решение на Централното оперативно бюро как да постъпяме с този закон, т.е. с тази комисия, какви мерки да предприемем, дали ще предложим за председател някого, дали ще искаме само член на комисия. Нали? Това е впечатлението, че вие подкрепяте съществуването на комисията, т.е. тя да не бъде разпускана. Не, нямаме още решение. Не, нямаме решение на ръководството, така че не мога да коментирам сега с точност, за да не бъда голословен по тази тема. Да видим дали ще има и други кандидати. Отговорихте много витиевато на това дали подкрепите кандидатурата на Антон Тодоров, но ви разбирам. След заседанието сигурно ще имате по-точна информация. Не бяхте доволни от още един закон, този за местните данъци и такси, който мина на първо четене, но поискахте да бъде отложен с 1 година. Не ми стана ясно обаче защо поискахте да го отложите с година и какво ще промени за тая 1 година? Не с 1 година. Да, с 1 година отложен ми от да влезе. Идеята е да влезе в сила от 1 януар 2020 година и ние направихме съответните изменения и допълнения към между първо и второ четене. Знаете, вчера се удължи времето с още 7 дни за предложения. Ние днес внесохме наши предложения на Движението за права и свободи от група народни представители, като се опитваме наистина да децентрализираме този метод на образуване на такси и данъци по места. Дайте конкретно обаче, за да стане ясно на данъкоплатците и на хората, които трябва да си платят такса смет. Според промените в момента, хората в малките населени места трябва да плащат повече, така ли? Еми, то така не го пише, но общинските съвети, които трябва да вземат решение по места, ще се наложи да се съобразят с това, което сме взимали като решение в парламента. Тоест, да има 3 или 4 вида начини за образуване на самата такса за събираемост, отвеждане на боклука, депониране и рециклиране. Ние в момента какво правиме? Значи, да, аз разбирам, че има европейски норми, има изисквания, които трябва да се спазват, но още ние като българска държава не сме готови. Защо?
Не сме готови поради проста причина, че тогава, когато трябваше да се изградят всички депа, това са около 55 депа в България, те не успяха да бъдат изградени. Имаше към Министерството на екологията, ако се спомняте, към регионалното развитие, такива европейски проекти. Големите общини успяха, по-големите, нали, да се изградят такива системи за рециклиране на и за депониране на сметта, но не навсякъде в България това е завършен факт. И в тази връзка именно искаме да отложим малко във времето, за да може наистина нашите съграждани по населени места да не се чувстват ощетени. Какво имам в предвид? Едното предложение е да се определя, значи, за всеки е ясно, който замърсява, плаща. Нали? Това е мотото и на Европейския съюз, това е мотото и на Българския парламент и на законопроекта. Това е ясно. Всеки го иска така да бъде. Но как да определим и каква да е методологията, за да не ощетиме едните спрямо другите? Примерно, живеещите в едно блоково пространство, да, те могат да бъдат на РЗП площ, да речеме, или на живущи в самия вход или в самото жилище. Има предложение да се раздадат или да се закупят, както е примерно в Белгия, да речем, сега там се сещам, спрямо закупеното чувалче или торбичка, спрямо кубиците, които се изразхозват от едно семейство, да се плаща под вид на такса това, което се ползва и да се напълнило. Но това, нали знаете какво ще стане? Всички ще си купят по една торбичка само на месец, а другите 10, които са ги напълнили, т.е. които не са си ги закупили, ще бъдат като нерегламентирани сметища някъде по деретата. И още повече ще замърсим екологията. Именно в тази връзка трябва да дадем по-голям шанс на кметовите на общини и на общинските съвети да имат повече разширен охват на избор от това, което ние ще предложим сега. Ние освен всички тези, които се предлагат в законопроекта норми, не искам да изпадам в подробност, защото е много широка темата, ние предлагаме. До сега се плащаха на 90% от общините, се определяха цените спрямо данъчна оценка на имот. Така. Това да продължи. Да може кметовете да определят спрямо данъчна оценка на имот или РЗП на самия имот. Едно от предложението ни е това. Другото ни предложение е, разбира се, да направим така, че кметовете да могат децентрализирано да си изберат сами начина на третиране, на събиране и на самата оценка спрямо брой жители, които имат. Тоест, всеки един кмет на община в момента има пред себе си разчет колко тона годишно събира средно, колко жители живеят в тази община. Примерно, в една къща, ако живее от 600 квадратни метра, защото знаете, на село къщи са такива, но един възрастен, да речеме, на 72 години старец, който взема, забележете, пенсия по старост от 71 години, да плаща на РЗП. Тоест, да плаща толкова, колкото плаща, примерно, 6-членно семейство. Да, 6-членно семейство. Значи, точно това трябва кметовете и общинските съвети да имат по-голям охват на действие и възможност да си изберат една от тези мерки, за да могат да определят спрямо тяхната специфика на община. Това обаче не беше предложено, така ли? Няма го в тези, колко ми казахте, предложения, които са внесени. Има, пак ви казах, има, но да, няма го като РЗП и го няма като данъчна оценка. Ние това предлагаме като Движение за права и свободи. Добре, какво смятате? И искаме на 1 януари 2020 година да влезе в сила, за да могат до тогава тези общини, по-малките говоря, да се разширят депата, да се подготвят за този законопроект, защото представете си, че регионалните депа, примерно в повечето общини, са на повече от 50 км от място, от където се събира самата смет. Това ще ускъпи със сигурност. А точно това е предложението на законопроекта при първо четене, което се прие, да се изчислява събиране, депониране, извозване, да се изчисли именно на тази база, след това такса депониране и след това и тези такси, които ги плащаме към РИОСВ-та по региони. Тоест, самите такси, които ние ги плащаме към държавата, са около 50% от стойността на цялата тази такса.
Добре. А не можем да ги използваме. И другото, което предлагаме като движение за права и свободи и нашата парламентарна група е да се Министерство на финансите, чрез Министерство на екологията, да финансира точно от тези такси, мисля, че беше по член 64 от закона, точно от тези такси, които ги събираме към Министерство, да платят софтуерните системи на общините, където да могат да се вкарат методологиите за изчисляване на сметта. Добре, да видим кои от предложенията ще бъдат прияти всъщност и ще се отложи ли влизането в сила на самия закон. Имам още около седмица, за да разберем, нали, докато внесете всичките предложения между двете четения. Да. Добре, много ви благодаря. Танер Али на гости в студиото. Това бяха и темите ни, които избрахме за вас в днешния ден. Ще се видим отново утре вечер, точно в 19:30.